Здравейте, мили хора, и добре дошли на нова седянка с мен, Мона. Само да фокусираме, така да видим дали ще се вижда добре. Държа в момента микрофона, но след това ще си го сложа на мен и ще се потопим в една книжна равносметка за юни месец. Малко закъсняла, но няма никакво значение. Искам да ви кажа кои книги успях да прочета, дали имам любимци сред тях и да си поговорим всъщност за книги. Сложила съм си микрофона, взела съм си читателския дневник, както много добре знаете. Надяваме се микрофона да записва добре. И отваряме на юни месец. За юни месец съм прочела цели 5 книги, което е чудесно. Виждам, че от тях има и някои аудиокниги, но няма никакво значение. Аз не ги деля на аудио, на хартиени, на физически TBR или пък електронен, поради простата причина, че за да слушам нещо, отново трябва да отделя от своето време, а и аз не слушам книгите на някаква много бърза скорост, тъй като някакси ми се размива историята. Да, прочела съм цели 5 книги, общо 1388 страници. Първата книга, която прочетох през юни месец е Тунелът към лятото, изходът от сбогуванията на Мей Хачимоко, издава за България Peppermill Books. Благодаря, Гери, че издаваш тези невероятни книги. Благодаря ти за предоставената книга. Тук какво имаме? Тунела Урашима. Това е един тунел, който всъщност се появява и сбъдва желания, но на каква цена? Времето. Времето за мен е изключително ценно и всъщност и тук в самата книга го има това нещо. Сбъдва се желание, но за сметка на времето ти на земята. Прекараш време в този тунел, излизаш от него и са минали дни, седмици, месеци, години и ти си пропуснал всичко случващо се в този живот. Всъщност времето ти е минало, а твоето тяло не се е променило. Малко странно. Какво имаме тук? Имаме Каоро, едно момче, което съвсем случайно чува един разговор за този тунел и се замисли, казва, този тунел е за мен, защото искам да ми се сбъдне мое желание. Той иска да се види с своята малка сестричка, да си я върне обратно, тъй като тя загива нелепо твърде рано и той не може да си прости за този инцидент. И тръгва да търси този тунел, но съвсем случайно или не, новата ученичка Андзу го проследява и така всъщност двамата решават, че ще търсят заедно тунела, ще го намерят, той го намират го и ще го разузнават, за да може да им се сбъднат две желания. Тази книга изключително много ми харесва, самата история много ми хареса, посланието на историята ми хареса изключително много и имаме една любовна история, която изобщо няма нищо общо с тези сладникавите захаросани идеи за любовна история. На мен това много ми хареса. Докосна ме и тази книга определено се нарежда сред любимците ми за 2025 година. Самата литература, азиатската, за мен е тепърва един нов свят, който откривам и наистина се радвам, че тази книга успя да бъде прочетена от мен. Следващата книга, която изслушах и леко прочетох, но повече слушах, е Лехуса на Васил Попов, продължението на Мамник. Както много добре знаете, аз съм изключителен почитател на Мамник. Мамник ми е една от любимите книги и нямаше как, след като препрочетох Мамник тази година, да не продължа с Лехуса. Лехуса, вау! Реших този път да изслушам, тъй като имаме прочета отново на Владо Пенев, тъй като предния път на Мамник не съм го слушала, а го четох електронно и реших да се потопя в този тип приключение и съм много доволна. Невероятен прочит, историята е невероятна, толкова много мистерия, мистика и
поверия, и вярвания, и чудовища, и демони в едно. Наистина определено Васил Попов доста се е постарал и доста е търсил. Това е труд на доста изследвания и събиране на информация. Няма да крия, казвала съм го и в друго видео, липсваше ми Мамник, липсваше ми Лазар, някак си ми липсваше и самата Лехуса, тъй като имаш толкова много демони в едно, но се надявам, че с продължението, третата книга, някак си нещата ще се понаредят и пъзела ще бъде вече цял и картинката ще бъде по-разбираема, тъй като то приключи и аз останах... Казах си, добре, така ли ще приключи тази книга, но може би това е била идеята на автора, но 5 звезди, подкрепям българските автори, наистина Васил Попов е много талантлив и нямам търпение за третата книга. И Лазар много липсва. Третата книга, която успях да прочета през юни месец е Мост до терабития от Катрин Патърсън. За нея вече съм ви говорила. Няма да изпадам в много подробности, но изключително много ми хареса тази история. Докосна ме и тя определено също се нарежда сред любимците ми за 2025 година. Вау, юни месец за момента 2 книги любимки и това изключително много ме радва. И пак казвам, тази книга толкова на шега си я взех само заради корицата, честно казано, но много ми просто е вау. Мисля, че да, точно така издава за България Ерове. Ще оставя видеото, в което говоря малко повече за книгата, за да не се повтарям и ако ви е по-интересно, може да го изслушате. Следващата книга, която всъщност изслушах в Storytel, това е Инцидент в Мадрид от Мария Пеева и това е първата книга от поредицата с случаите на семейство Куман. Вау! Много приятно, изключително съм изненадана, хареса ми, историята е приятна, ненатоварваща, има леко крими сюжет, но не е нещо, което да е прекалено натоварващо или кърваво и така нататък. Много ми хареса. Също какво е семейство Куман, хора на възраст, Катерина и Константин, които да, нищо особено в тяхното семейство на пръв поглед. Те просто организират екскурзия до Испания, но там още в началото започват да случват някакви неща, сблъсък с някакви съмнителни типове, едно убийство, един руснак. Стана тя каквато стана. Накрая успяха да наредят нещата и да изгледат този кризисен момент и въобще тази кризисна ситуация. Хареса ми. Знам, че има още 2 книги. В Storytel още е втората. А третата наскоро излезе. Мисля, че все още няма в Storytel. Но определено ще дам шанс на семейство Куман. Хареса ми. Приятно е. Не очаквайте някакъв вау трилър. Но определено е много приятна книга за четене и слушане. Последната книга, която прочетох през юни месец е Четате като книга от Емили Хенри. Книга, която е част от моят летен TBR. И е първата книга, която чета от Емили Хенри. Реших да й дам шанс, тъй като тя е доста нашумяла. А пък в заглавието имаме книга, така че нямаше как да ня хвана. И определено ми хареса начина на писане. Увлекателно пише Емили Хенри, определено. Не знам коя ще бъде следващата книга от нея, която ще подхвана. Може да ми дадете съвет и насоки, коя да е следващата от нея, която да подхвана. И тук имаме 2 книжни професионалисти, които се сблъскват и имаме един обрат в сюжета. Нора, тя живее за книгите и за своите клиенти. В Ню Йорк, тя е от малък град е, но всъщност живее в Ню Йорк, доста сложен е живота, тъй като загуба от майка си.
Тя някакси се опитва да вземе мястото й, като се грижи за по-малката си сестра, но вече нейната по-малка сестра всъщност не е толкова малка. И нейната малка сестра доста й липсва, на малка й сестра доста й липсва времето с Нора и я моли да си направят една почивка заедно в едно малко градче, което е част от сюжета на една книга, изключително много нашумяла, докато преди тя да роди, сестрата на Нора да роди и да навлезе отново в ежедневието с бебе и така нататък. Нора се съгласява, защото не може да откаже нищо на сестра си, но това за нея е доста трудно и там се сблъсква с човек, който познава не директно, те да се каже, че са конкуренция, Чарли, и те да почват някакси така да имат някакъв сблъсък помежду си, но същевременно и започват да работят заедно. Хареса ми. Сюжет, разбира се, накрая имаме си любовната история, накрая имаме един хепи енд, един щастлив край, но това, което искам да кажа, че харесва ми, малко ми напомня на Hallmark, аз обожавам филмите на Hallmark. Големия град, жената, която кариеристката, която си пази сърцето, изведнъж малкия град, завръщането в малкия град, но не точно книгата. Но тук в случая това, което на мен ми харесва е, че малко е обърнат сюжета и това, което прочетох накрая от Емили Хенри, това е била нейната идея, че не винаги трябва да имаш не винаги трябва жената, която е в големия град, да се върне в малкия, за да й стане нещо хубаво в живота. Може и в големия град отново нещата да се получат и да се развият и на мен това изключително много ми хареса. И да, наистина не знам коя ще бъде следващата книга от Емили Хенри, но ще дам отново шанс и на друга нейна книга. Сега знам, че излезе книга на плажа. Доколкото знам, тя е издавана на български от под друго заглавие, август, септември и нещо си там. Не съм много сигурна как се изразих, но може би ще й дам шанс на нея, но тук казвам, че съм си сложила бан, една забрана за купуване на книги до края на лятото. Ако ще си взимам книги нови, купуване ще бъде чак септември месец. Искам колкото се може да чета от това, което е налично вкъщи, защото доста книги съм си накупила до сега. Съвсем скоро, може би през август месец, ще имате едно видео, в което ще ви покажа всички купени книги, всички нови книги до този момент, които са от дома и може би в края на август, началото на септември, преди да купя нови книги, ще направя един обзор какво съм успяла да прочета от купените нови книги, защото нещата не са никак добре. Сега през юли месец само получих една книга подарък и няма броя като купена, но аз книги няма да купувам и за момента наистина се удържам, защото не искам да се затрупвам с книги и може би наистина преди да си купя книги ще направя обзор на това, което е прочетено от новите закупени и най-вероятно и ще разчистя малко библиотеката, като ще подаря и ще даря, за да съм сигурна, че не задържам в къщи книги, които просто си седят ето така. Стана дългичко май, но това бяха книгите, които успях да прочета през юни месец. Коя от тях сте чели? Напишете ми в коментар. Ако имате някоя друга книга, която, например, да си прилича с книги от сорта на Мостът до Терабития или някоя друга книга, която сте чели от Емили Хенри, моля, напишете в коментар. Много обичам чета вашите коментари, конденция и се получава така един приятен разговор помежду ни. И така, благодаря ви, че станахте до края на това видео. Благодаря ви за подкрепата. Целувам ви. Четете книги и по-добре си завирайте носа в книга, отколкото в чуждите животи. Усмихвайте се и до следващата седянка с мен, Мона. Чао!